Paljaci i Mir, pod video ruki izbiraš Mijelis, brate, da mi pokažem Roko, zadno salto! Йо! Благодаря на всички гласували. Ето резултатите, които отчетох на втория ден. Тук виждаме, че задното салто номер 1 е абсолютен победител, но днес седнах вече да започна да едитвам клипа и реших да ги преброя още веднъж, за да видя как се е развила схемата, защото забелязах, че още няколко човека добавиха своите коментари и вижте какво излезе. Излезе, че четворката и единицата са с абсолютно еднакви гласове. Така или иначе, вече започнах да снимам задното салто и това ще е клип за задно салто. Но, споко за всички останали, ще направя клип и за номер 4, което е Cheat Gainer. Благодаря отново на всички, които гласуваха, някои използваха истинските имена на триковете, което беше много приятно за мен. Cheat Gainer, Back Handspring и така. Изкефих се общо взето. Но, изчакайте да видите и следващия клип, който пак ще се казва Ти избираш. На него той ще е свързан с едно състезание, на което бях жури. Те бяха детски батали. Ще изрежа любимите си кадри и отново ще са 9 или 10 трика или пък стъпки и вие пак ще си изберете от тях. Само за да запазя интереса ви, вижте какво направи едно момче, на което съм абсолютен фен и може доста повече неща от мен. Едва на 11 години. Това е Ники от Перник. Много силна школа. Окей, направо да преминаваме към туториала. Оп, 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 къде тръгнахме? Какво правим? Момчета и момичета. Искам само да ви кажа, преди да започнете да учите този трик, че това е задно салто, скача се назад, може да се прибиеш много сериозно. Така че вземете всички възможни предпазни мерки, ако възнамерявате наистина да учите задно салто. Когато аз учих задно салто, бяхме в групичка. Трима човека, двама винаги внимават единия да не се прибие. Имахме 8 тънки дюшека и един дюшек, който беше 40 см дебел и беше много мек. Така че имайте го предвид, задно салто се учи в определена среда. Не се хвърляте директно на тревата да го правите и много си помагайте. Аз лично ви съветвам да имате треньор. Признавам се, аз когато съм учил задно салто, съм нямал треньор, но със сигурност много щеше да помогне и да е от полза. Внимайте, защото това нещо може много сериозно да се пречука човек. И реално не искам само да ви плаша, задно салто е съвсем лесно да се научи. И още едно нещо да кажа, аз не съм специалист по задно салто, аз просто го мога и така съм го научил сам с няколко приятели. Така че моля ви, спестете си забележките, аз не претендирам, че е моя особено добро задно салто. Но щом вие искате аз да ви го покажа, ви го показвам, нали така? Айде обратно към туториала. Съветвам ви първият ви опит за задно салто да е в някоя зала, която разполага с трамплин. Тук ще ви покажа два варианта на задното салто. Единият вариант е задно салто, в което във въздуха се свивате на топка, както е ето този вариант, който показвам. А следващия вариант ще е задно салто, при което във въздуха сте с изпънат корем. Цялото ви тяло е изправено. Следва да го демонстрирам. Бам! Ей, това е въпросното задно салто. След малко ще го обясня в детайли. Първо да ви обясня още един вариант, който е доста безопасен. Заставате някъде на високо, а под вас има нещо меко. Ей го! Така може да се метнете за задно салто и дори да не се метнете както трябва, да си останете живи и здрави. Най-важното нещо е да се научите да гледате назад. Ето сега тук много ясно ще направя погледа назад. Това е много, много важна част. Тук показвам точно, запомнете това движение. Така трябва да се изгънете, когато скачате за изпънатото задно салто. На трамплин е много лесно да се направи. Ето го в забавен кадър.
Започваме като леко изгъваме рамене назад, след това веднага гръдния кош и свивам коремните мускули. Това ме обръща. След като съм се обърнал, търся с крака трамплина, за да си стъпя безопасно на земята. Да го видим още няколко пъти. Тук е другия вариант на задното салто, в което се свиваме на топка. Различното тук е, че при скока трябва да повдигнем ръцете нагоре и съвсем лекичко да погледнем назад. След като се вдигнем високо, свиваме коленете към корема, което ни обръща. Силата на краката ни обръща обратно на крака. Вижте как изглежда отзад. Ръце нагоре, лек поглед назад и след което свивам рязко корема, приближавам коленете и стъпвам безопасно на земята. Важно е всичко това да стане не само механически, но и чисто мисловно да визуализирате как правите задно салто и да си го представите. Ако правите чисто механически нещата, няма да се получи. Сега ще демонстрирам задно салто от земя на земя. Така изглежда погледнато отзад, поглед отстрани. И така, а сега в забавен кадър. Ръце нагоре, свивам корема, доближавам коленете и приземявам. Това беше туториала на задно салто. Дано ви е харесал. Скоро ще направя и туториала за cheat gainer. Готиното е, че той е малко по-лесен от задното салто. И останете за следващия клип на Ти избираш, между който също ще подбера супер готини движения, на които ще ви направя в последствие туториал. Лайк, subscribe и peace out!